Понеделник е ден за мозъчна гимнастика с групата ни по четене. Сега ще покажа няколко упражнения и на вас, които могат да подобрят логическото мислене, концентрацията и като цяло бързината на ума. Когато правим различни движения с двете ръце, мозъкът ни координира едновременно работата на двете полукълба и се създават нови невронни връзки. Това подпомага логиката, езика и ученето като цяло. Тези упражнения подобряват и концентрацията. Трябва да следим едновременно две движения и да мислим за тях. Подобряваме и гъвкавостта на мисленето. Чрез тези упражнения помагаме на мозъка по-лесно да превключва между различни задачи. Успешната връзка между двете полукълба на мозъка подобрява и писането, и четенето, и логическото мислене. Винаги сме по-концентрирани, с по-бистър ум и можем да отговаряме по-бързо и по-точно на различни въпроси. А при възрастните тези упражнения помагат да намалим риска от болести на ума, като Алцхаймер и деменция. Освен това, намаляват и стреса. Признайте си долу в коментарите, справихте ли се с тези упражнения или ви бяха доста трудни. Тренирайте ги и ще имате по-бистър ум.